Здравейте! Днес отново ще разопаковаме дегуста бокс, защото се оказа, че съм забравила да прекъсна абонамента си, съответно. Те на 11-ти, примерно нещо такова, на тази дата са си взели парите. И ето, че получих отново кутия, пак имах малко проблем с куриерите, като цяло не смятам повече да си я поръчвам. Но ето, че дойде, така че да видим какво има този път. В нея има разни листовки, няма да гледам все още, виждам някакъв огромен сок, о боже, сок, който, да, даже не знам какво е, нещо като, да, лимонада, пише, че е без глутен, защо за бога лимонада би била с глутен, вода, захар, сок от лимон, аромати и някакви други неща. Също да, нещо като студен чай от лимон, може би. О, това е нещо... Това е кафе! Уау, 10 капсули кафе, еспресо. Като цяло аз имам машина на Dolce Gusto, така че ако това работи на Dolce Gusto, ще е страхотно. В смисъл, ще си го използвам. Се да го отворя, за да видя. Да, пелин топ изглежда като да става за Dolce Gusto. О, супер! Това е доста добре. 10 броя капсули. Продължаваме напред. Филе от сардини на Рио Маре. Да, сардини. Това е интересно, това ми харесва. Обичам такива неща. Тук виждам две шоколадчета на Лоакер. Черен крем и неаполитанер. Да. Доста неща. О, това е, о боже, сух пакет за крем тирамису. Но като цяло, само като видя, буквално виждам 1, 2, 3, 4, 5, 5 ета. А, то пише на английски. Захар, глюкозен сироп, нехидрогенирана растена мазнина, мляко на прах, малко декстрин, сгъстител, царевично шесте, протеини от мляко, жълтък, емулсифари, стабилизатори от светители, и така нататък. Еми, това няма да го използвам. От сега си казвам. Може колко. Цял този път има май доста повече неща, които няма да използвам. Това са такива, като бях малка, ги имаше охлюбче да се наричаха при нас. Брашно, маргарин, сахар, мляко, мая. Боже, има още едно такова. Каква е разликата? Като цяло са на една и съща марка. И пише на двете гус ги паста с фолията. Не разбирам разликата между двете. Oven baked sweet treats. Като цяло според мен са еднакви. Момент да видя в листа, пиши ли. Ми, да, би трябвало да има само един от двата продукта, но в моят случай има и двата. Предполагам, не стана грешка. О, това е пак доматена салца. Да. Чери домати, екстра вържен олив ойл, морска сол, морков ул, босилек, целина и захар. Добре. О, това е зехтин. Това е готино. Мини зехтинче.
Тук си слагам продуктите, които ми харесват. А сега има чистки такива. Това е сметана, оризова сметана, сладка обаче с захар. И следните две неща, бъдем, са две неща, не знам пак ли. Да, може би трябва да са две. Bread sticks with sunflower seeds and olive oil. White flour, sunflower oil, sunflower seeds, olive oil, yeast and salt. Да, ами тези виждат окей. Общо взето това са продуктите. Като цяло не съм супер впечатлена. Предната кутия, като че ли повече ми хареса. Да, и в тези трябва да има само едно. Значи имам с два продукта повече, защото от кафето, примерно, пише, че пише си Entrambi prodotti nella box. Значи да, и двата трябва да ги има. Ами това е като цяло. Най-ценното е кафето. А, което да си пише спрямо... Да, пише си дали е за Dolce Gusto, за Nespresso или за нещо друго. Моето е за Dolce Gusto. 4 евро с това. Като цяло да, това са продуктите, които... Не, това не ми харесва. Значи кафето, зехтина и сахтините. Другите, за жалост, не са ми най-любими, но за сега ще ги пребера и евентуално в бъдеще ще бъдат оползотворени някъде. Така че да, това беше едно супер импровизирано видео с продукти, които случайно получих, така да кажа.